трима събрани, който е мити, единище пред тях. Ние сме събрани в този характер, че този тъква, на къде сме малко вярващи си и нас, Господи, и затова се молим ръководини, младини, благословини и целини. Ние се представим наши брати и сестри, домове, които са болни, които имат проблеми и вярваме, че ти чрез Твоя Дух ще ни предвигнеш и ги целиш, ще прославиш името си. Молиме Те да ни насърчаваш, да ни утешаваш, да ни изцеляваш и да ни спасяваш, Господи, защото вярваме и изповядваме, че Ти си нашият Спасител и че Ти дойде на тази земя, за да страдаш, да бъдеш мъчен, да бъдеш унижаван, отхвърлен, убит и да умреш заради нас. Благодарим Ти за Твоята любов. Помогни ни и ние да обичаме братите и сестрите. Господи, помогни ни да се доближаваме по-близко и по-близко чрез Твоето Слово и чрез примерите на отвека от годините Твои служители. Господи, смели се на това, помилвай ни, благослови ни, каквото сме Ти са грешили през тази седмица и в днешния ден прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Амин. Говори души святи чрез Словото Си. Слава да бъде името Ти. Ръководи това събрание, души святи, и молим Ти за тежко болните, за измъчените, за уния, които са по болничните легла, за уния семейства, Господи, които са от коронавирус. Молим Ти за брат ми, знали семейството му. Помилвай ги, благослови ги, спаси ги, цели ги. Господи, слава да бъде името Ти. Милост за сестра Цецка Дойнова и нейното семейство. Синовете й, съпруга й, снаха й, внучетата. Господи, опази ги живи и здрави. Да преминат през това забравяне. Слава да бъде името Ти. Благослови всички Твои роди. Молим и Ти, отмани между вас, души святи, ръководи ни, пази ни, помагай ни, в Твоите ръце оставяме душите, духовете и телата Ти и домовете Ти. Поклон на святото Ти име. Сега Те молим, Господи, преди малко се обади брат Гергин, дали от му вратата с разни мъртвоти, които смъртна Твоя не може да дишат. Тия хора ги докарай до покаяние. Нека да срещнат Теб. И Твоята десница, тия магиотници ни са, сатаници ни са, какви са, да се свестат и да се опомнат. Господи, върни тия бесове върху главите им, върху главите им, да се стреснат и да се покаят. Амин. Защити, брат Гергин, благодарим Ти. Слава да бъде името Ти. Твоите ръце се оставяме. Амин. Слава. 356. Времето вечно ближава, пазнат се яви, облечен голяма слава, идеш на облаци, небето ще посрещнем, как чуем тръбни глас. Слава, почит и глад, душ Тебе сентрам. Слава, наш чудный спас, Отец на вечноста. Слава, аллилуйя, милости. Стата небесни, смъртами ще цари, там пред години вечерни, без
smrtni štezmeni, tam vsički verni štezmen, vera nosi pokoj, srk bolesti šte iščezna, šteki premakne toj. Насиш, каверно, стамо
царство то на вечний ден, града на Бога, то е неотворен, там нощня малига, Бог ни до
ангели, които имаха 70 чаши и говори с мен, като ми каза, дойди, ще ти покажа осъждането на голямата блудница, която седи над многото води. С нея блудстваха земните царе и свинюто на блудството и се опиха лидерите на земята. И ми отнесе духом пустиня и видях една жена да седи на червен звяр, който беше пълен с богохулни имена и имаше 7 глави и 10 рога. А жената беше облечена в багреници и червено, украсена с злато, драгоценни камъни и писани, в ръката си държеше златна чаша пълна с гнусоти и нечистота от злотото й. И на челото й бе написано Тайна, името Тайна, Вавилон, велики, майка на блудниците на земните гнусоти. Видях, че жената беше пияна от кръвта на светиите и от кръвта на свидетелите Исусове, и като я видях, почудих се твърде много. И каза ми ангелът, какво се чудиш? Аз ще ти кажа тайната на жената и на този звяр, който е носи и има 7 глави и 10 рога. Звярът, който ти видя, беше и го няма, той ще излезе от бездната и ще загине. И уния земни жители, чието имена не са записани в книгата на живота от създание и мира, ще се почудят, като видят, че звярат беше и го няма, макар и да съществува. Тук се иска ум, който да има мъдро, 7 глави, със 7 пламени, върху които седи жената, и със 7 царе, от които петима паднаха, един не стои, а другият още не е дошъл. Когато пък дойде, той ще трябва малко да остане. И звярът, който беше и който го няма, е осмият, който от 7 и ще загине. А 7 рога, що видя, са 10 цара, които още не са получили царство, но като царите получават власт само за един час заедно с звярът. Те имат една мисъл и ще предадат своята сила и власт на звяра. Те ще воюват против Агнеца и Агнеца ще ги победи, защото той е господар на господарите, цар на царите и ония, които са с него, са звани, избрани и верни. И казва ми, водите, които видам, дето седи блудницата, са народи и тълпи, племена и езици. Десета десете рога, що видя на звяра, те ще намразят блудницата, ще я направят пуста и гола. Плата и ще изведат на самата нея, на огън ще изгорят. Защото Бог им тури на сърце да изпълнят волята му, да се сговорят и да дадат царството си на звяра, докле се изпълнят думите Божии. А жената, която ти видя, е големия град, който царува над земните царе. Амин. А може земните. Но явно тук има, казва Иоанн, искате мъдро. Това, което съм чувал и което не трябва да го приемаме, за да не се заблуждаваме, нали вие ще чуете, сигурно, че това, тази жена е Ватикана, че тази жена, че звяра е папата и така нататък. Това е тълкование на адвентисти и на други. Но това е една техна измама. И явно е, че тук става дума за организация. Жената е символ на църква или на организация. Тая организация трябва да управлява целия свят. Той град не може да е един град. Мнозина го тълкуват като Рим, че Рим ще бъде унищожен, ще изчезне, но Рим си стои. Други читат, че ще бъде Москва, други, че ще бъде Лондон и така нататък. Но явно е, че ще се създаде в последно време. В последно време ще има такава организация, която ще царува на целия свят. И това нещо ние го очакваме. Нали? Очаква се да се създадат Европейски Съединени щати, 5 такива или 7 глави или век, колко ще ти покажа тайната. 7 глави, 10 рода.
и 10 царе. 7 такива организации ще се обединят в едно и ще се създаде Световното царство на Антихриста, който ще трябва да дойде и да управлява целия свят за според Даниил 3 години и половина. Ще дойдат двамата Божии свидетели, които ще го разкрият. Тогава той ще се разкрие какво представлява и така ще бъде унищожен и ще воюва срещу Христос. Как срещу Христос? Той ще воюва срещу Израел. Ще воюва срещу Израел и ние очакваме, че ще се създаде такава организация, ще се издигне огромна армия. В предната глава четахме, че ще бъде 200 милиона. Може да си представите кой може да извади 200 милиона армия. България няма да може да извади, защото сме 6 милиона. Нали? Но в крайна сметка Господ ще победи и ще, защото Той е цар на царите и Господ на господарите, а ония, които са Негови, са звани, избрани и верни. Тая жена, която блудва с нея и царе и развращава народа, ние знаем, че това, освен църквата, света, в света има организации, които точно това се занимават. Точно знаем какво става в Холивуд, знаем и на други места какво става. Света да бъде развратен, извратен, за да може лесно да се поробва и управлява. Защото един свободен човек не можеш лесно да го поробиш, докато един роб на страстите, роб на парите, роб на нещо, много лесно може да бъде купен, продаден, завладян и така нататък. И тук има един писател, как се казва, знам, че фамилията му е К. И той определя, че целият свят е под той нещо, той го казал, апостол Ян го казва, целият свят лежи в лукавия. Но той целият свят има го рисува като една личност, като един човек, от който лявата страна и оттам в политиката има леви, десни и така нататък. Лявата страна той я е нарисувал като там са всички материалисти. Нали? Материята няма дух. Материалисти, антихристи, но интересно няма там. Но в крайна сметка казва, че последното развитие на материализма се нарича сатанизъм. Също това говори и епископ Борис, когато говори за материализъма и за комунизъма и за атеизъма, казва последната фаза на материализъма е сатанизъм. А последната фаза на окултизъма е също сатанизъм. Също е сатанизъм, защото по това време е именно анархо-комунисти в България и той казва и техния край е сатанизъм. Анархо-комунизъм стига до сатанизъм. Това са всички, които са организирани сатанисти. Организирани, нали, в една организация, пред която представлява тая жена. Които бълват, нали, произвеждат материализъм, анархизъм, социализъм, комунизъм и сатанизъм накрая. Същото е обратната страна. Почват с окултизъм, спиритизъм, не знам какви измитави накрая, пак сатанизъм. Защото изпадат в обладани, биват, нали, от същия дух на сатана. Сега тук ние чуваме за едни царе, които 10, които ще намразят жената. Това са
може би това са нации или които държат някакви нации, които ще бъдат покорни на жената, но след това ще я намразят. Това се случва, нали, с комунизма и сега ще виждаме, че някои нации почнават да се надигат против това Европейски съюз, поляци, не знам кои унгарци не са съгласни, но оттам явно и тая организация на Европейския съюз също представлява е под властта на същия този дух на Антихриста. Всичко това е под влияние на Антихриста. Защото нито един от тех не застана и не каза слава на Бога, не каза Христос е моя цар и господар, нали? Нали нема такъв? Ние се надяваме в Народното събрание, брат Христо постоянно вика да се молиме за управниците и ние се молиме Господ да ги вразуми, нали, да повярват, да се покаят. Но явно е, че светът отива към отстъпление. Ние това го виждаме. Ние го виждаме последно време, че света отива към отстъпление. Това, което Господ говори, то се изпълнява. Виждаме как майки убиват децата си в България. На майка убила двете си деца, другата изпреда едно дете. А деца посягат и убиват родители. А какво значи това? Това означава отстъпление и наближава времето на Армагедон. Ще дойде това време на Армагедон, когато тия две армии, армията на Антихриста ще срещне една друга армия, армията на Господ Исус Христос, която ще съсипе плановете на лукавия. Жената беше облечена в багреница и червено, украсена с злато, драгоценни камъни и писани, и ръката си държеше златна чаша, пълна с гости и нечести и на блудството си. И на челото й бе написано тайна. Вавилон велики, майка на блудниците на земните гностоти. Тайната на Вавилон се е състояла в магиосничество. И ние предупреждаваме, че всички тия петолъчки, червени, бели, жълти са вавилонски символи. Вавилонски символи, зад които стои този дух на Антихриста. И затова молим и увещаваме християните да извърнат от домовете си. Дали онзи ден, в неделя бехме в едно, при едно дете парализирано ми панталончето му е цяло, той е в петолъче. И хората не знаят. Те не си дават сметка, не знаят. Иштар магиосница. И тая блудница, която блудствала и блудства с земните царе, които отиват при нея, за да получат власт за един час. Кога са получавали земните цара за един час? Нали, те се раждат като царчета, обучават и учат и, нали, да станат, да бъдат годни да управляват една държава. Но ние знаем, че в партията ги произвеждат за един час. Нали, дали тая партия е БКП, дали е някаква друга партия, приемат от тая партия, произвеждат и той става министър-председател или цар. И всичко това ще трябва да се изпълни и всички тия, които са ги произвели за един час време. Нали, тия царе, които те не са царе, но ги наричат тук царе, ще я намразят тая организация, тая жена, която върши тия гносоти. Сега преди малко ми се вадил айде да не го казвам, един брат казва заливат ми вратата с разни гносоти. И вътре вика смърди и не мога да дишам. Какви са тия хора? Какво представляват тия хора? Магиосници. Какво иска да постигнат тия магиосници?
да увредят, да уморят. Заливат какви врати заливат? Врати на християни. Даже някои ми казаха, че са видяли как заливат разни на входовете, на входа, примерно на техния вход, заливат там разни буклуци. За кого правят тия? Какви са тия? Ами тия са дъщери и синове на тая блудница, магьосница, която занимава с окултизъм, която занимава с магьосничество. Ние не ме представя тук, но Мартин, нали, за който се молехме, защото беше се загубил, нали, беше станал клошар. Той се е свързал с някакви сатанисти. Освен това, брат Димчо дойде от Америка, негов колега, който се работи заедно, той е заминал за Америка и се е върнал сега и разказва, там има такива сатанисти, такива разкриват, такива хора с верове, които казват, крадат, взимат малки деца и вадат очите и не е заговорено какви престъпления правят. Какво е това? Това е обладани от сатанински дух. И затова ние какво трябва да правим? Да се държиме за Бога, защото Той, който ще ни защити и опази. Той, въпреки че ще има такова страхотно отстъпление от вярата, Той, който ще ни защити, ще ни опази, и звяра, който ти го видя, няма да го има. Ще изчезне този звяр. Сега казвам ви пак, нали, това, което с мене са правили. Дойде от Канада един мисионер и казва, брат Петре, тръгвай с мене, плащам ти пътни, квартирни, заплата ти даваме, тръгваш от църква на църква и почваш да проповядваш. Но, между другото, ти трябва да проповядваш, че папата е звярат и даже ни прожектирали някакъв филм там. Един звяр, Йоан Павел II се качал на един звяр, нали, това е червеният звяр, после друг някакъв звяр. И аз му казвам, няма да стане, вика. Аз не, това не го приемам, това е лъжа. Ма не, това е тълкване на откровението, това не е верно. Никъде не пише какво пише за антихриста. Нема да уважи никакво божество. Никакво божество. Никакъв бог, никого няма да се поклони, няма. То това е. Какъв ще бъде? Атеист, безбожник. Може ли папата да е? Папата се клана на Бога, папата, нали, се моли на Бога, на Исус, не може, това не може да бъде. За съжаление, някои хора му повярваха и брат Иван Бабунов, чували сте за него, той се дига с него, отиват в Америка. Иван Бабунов имал откровение за терористичната атака срещу на 11 септември. Там, където загинаха много хора. И той го води, за да каже на американците, завежда го там пред Белия дом и му казва, е, това е Белия дом, е, там е президента, ама кой ще му пусне Бабулев там? И Бабулев се върна обратно. Какво стана? Бабулев си отиде, апостол си отиде, тия дето го слушаха, и това Стефан от Канада и той си завива. Да не се хващате на такива пророци, тълкователи, той е папата, той е патриарха, он е не знам какъв, още не е дошъл. Сега се говори пък, имало откровение, че една мнима довица, еврейка е родила, някаква девица е родила момче и това момче вече ще бъде бъдещият антихрист. Ние да не се увличаме
И да не ги слушаме тия тълкователи, а да очакваме с страх и трепет да се държиме за църквата, за Христа. А тия, които се отклоняват от църквата, които разнасят разни ереси, те са, които блудват и тая организация, която блудва и разнася ересите, защото самата ерес представлява блудство спрямо Бога. Идолопоклонството е блудство пред Бога. Една жена, срещнахме там с Димчева в Пазарджик, обикаля църквата и проповядва за Исус, имал 5 сестри и още 4 брата и проповядва от църква на църква. Ето е, тя е от тая организация, от тая блудница. И казаха, покай си, ще гориш в пада. Какво искаш да кажа, че аз съм еретичка ли? Ама еретичка си, разбира се, че си еретичка. Разбира се, че си еретичка. И тя беше от Канада, май беше. От Канада, да. И тя, както и този дето е пазал пари. А и той от Канада. И той от Канада, Стефан. Замина си, отиди, добре. А обаче Расея тук обиколи из България да носи тая отрова. И тя носи пък отровата за, нали, за дъщерите на Жалко и с тая книга, Библия. Не можахме, трябваше да я покажем тук. А, много е полезно да се види как изглежда. Да се види тази Библия. Как изглежда? Нали, в събота, където я показа тоя, нали, тия жени са си купили. И това, което е оставано, той съжалявам, нали, Бог да го прости, Виктор Вирчев, той си скара с мене, обаче това, което ти си писал, вика, то остава, вика, в историята, то е в... Твоите книги са, вика, в Държавната библиотека, еми сега и неговата е там. Неговата Библия е там, Държавната библиотека. Нали, за която той се е подписал и писал, че нали, Дева Мария е родила 5 дъщери и още 4 синове. И това, което Цецка на Ники каза, нали, може някой да обвини Цецка, нали, че тя е казала клевета против Виктор. Обаче самият Виктор се е подписал там под това, което го е. Щом е истина, не е клевета. Това не е клевета. Истина ли? Истина. Ето и на тая блудница, която сега разнася ереси по целия свят. И тя те първа ще разнася. Затова не трябва. Ние трябва да бъдем блудни. Затова Исус каза. Блудни бъдете. Блудни бъдете, щом намерите такова отклонение, отвърлете го, който ще да е. Патриарх ли ще го каже, папа ли ще го каже, министър председател, щом говори лъжа, отвърлете го. Не се бой. Ето примера с Нестори. Нестори е бил патриарх и почва да ги проповядва тия неща, че Светия Дух е слязал над Исус Христос по-късно. По-късно. Когато вече той е бил голям и така нататък. И че тя е родила един човек и няма нужда да бъде наричана Богородица. Нали това, което вече на Вселенските забори, нали, знаете, и даже и той какъв беше на неделята на православието, където изговаря тази анатема за Христородица, човекородица същия, нали? Този един е днешният Светия Атанасий. Да. Изрича такова, защото заради него се прави един събор. Първият събор, той участва в него, вторият събор е по-късно, той е 383-та, но е трябвало да бъде тук, в Септика, 343-та година. Да. И той става събора, но се разделя на две. И арианите отиват в Пловдив. И става два събора. Два събора. Но той председателства тукашни. Тук в Сърди. Да. И така ще знаем, че тая война продължава и не трябва да се изтряскаме, не трябва да се чудиме. За това, че има отстъпления, защото, нали, искам това да ви кажа, че много хора се заблуждават, като мислят,
нали, че Бог употребява някой човек, както и употребява сега, нали, с дарби и служения. Искам да помним това, че дарбите не спасяват. Дарбите не спасяват. Може да имаш дарбите и аз съм уверен, аз го вярвам. Че Исус, когато им каза, разпрати ги да проповядват Царството Божие, като им каза, давам ви власт на цялата сила на врага. Амен. Идете и болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Аз вярвам, че Юда Искариотски е тръгнал с още един апостол. И Юда Искариотски е проповядвал Божието царство. Той е проповядвал Божието царство. И той е изгонил бесове. И той се е молил за болни. И болните са оздравявали. И те са оздравявали. И като се върнаха, всички казаха, че и бесовете им се покоряват. И бесовете са покорявали на Юда Искариотски. И той е изгонил бесове. За да не се заблуждавате, че ако няма някой е чудотворец. И този чудотворец, ако ви каже, Дева Мария имала още 5 дъщери, да знаете, че този чудотворец е отстъпил от истината. Както Юда отстъпи. Както Юда, да не се чудите, но той е велик проповедник. Може да е велик. Както днеска ще чуеме на свети Атанаси, да разбереме какво става. Така че може да е патриарх, може да е велик проповедник. Велик, където хиляди го слушат и го гледат. И като ви кажа нещо против Божието Слово, до тук. Отвърляй го. Гагел от него. Такъв е бил и Распутин. Кой? Разпутин. Къде се сравнява? Разпутин е чудо. Еми бил е християнин. Извършил е чудеса. Ама още се казва, още се питат дали Разпутин е бил помазан със Святия Дух. Да, помазан. Защото се е напивал като, да не казвам. Като казах. Като казах. Казах. Като казах. Става просто, че е извършил. Ама ето вършил е чудеса. Ама става ли са чудеса? Верно. И той лукавият също върши чудеса. Ама по неговия си начин. Не, правете такива сравнения въобще. Бог е подействал чрез него. Ами, потвърждава се това, което брат Петър казва, че ама нито ето сега ни аз вярвам, че Петър Димков е вършил много добри дела, като е и царевал болни. С билки, той е събрал, майка му е събирала билки, той е ходил, бил е офицер там по Сибир, по не знам къде е ходил, събирал е най-различни такива информация на самия народ, нали, как се лекува този народ, както моето село, примерно, хората се лекуват с тая билка, която никой може да не я знае, но хората знаят пил, тая билка оздравява, оправят. Но за мен е Петър Димков вярваше в Бога, но вярваше и прераждане. И сега, казвам ви го като информация. Същата нощ, в която той е починал, аз сънувах сън, че то семинарията горе, нали, на площада, той там живее. Той живее там, да, на Близо. Петър Кунинлич беше улица забрал. И там два самолета. Един бял и един черен. И той отива при бялия самолет, той да гледа, после отиде при черния. Пак се върне при белия, пак се върне на черния и накрая се качи на черния и отлетял. И той се колебаеше дали даже, но поискам и книгата и царени чрез вяра в Бога. И аз я дадах на на професор, какъв беше Иван на почина и жена му. Денев. Пак те с Иван Денев беха приятели и той му ходеше. И аз съм ходил му Иван Денев на гости. И
му остави книгата и казвам да я на Димко тая книга. И после той му се обадил, Димко се обадил на Дени. Вика, бе, ти даде ми тая книга и целен се вяра Бога, ми вика, ама дадох ти я, бе, в колата му дадат служихия динът на книгата. А вика, нема я, бе, а тия около него има дановисти и са прибрали книгата си унищожи. И са му помогнали. Крайна сметка се качва на черницата му. Защо? Защото вярва на прераждане. И затова ние имаме сестри по, ама и роднини на сестра ми, ама, нали, по две висше образование. Ами, Пепо, ти сигурен ли си, че няма прераждане? Сигурен съм. Как си сигурен? Абе, сестри от Бачо Киро ме питат, абе, ти сигурен ли си, че няма прераждане? Сигурен съм, бе. Какво прераждане? Написано е там. На човека е дадено един път добре и после съд. Къде се преражда? За каква се прераждаш? Принцеса, нали? Какво има да се преражда? Защото това е лесен път. Ще си живееме както си искаме и после се преродиме, нали, в това, но... Данов между другото, не? Да не се смееме. Тук има жена, вика, която изневрява на мъжа си и се прероди в крал. Да знае, вика, че се прероди в крал. Е, такива ги пише и тези хората си вярват. Какви са ти учения? Не може да го... А колко народ е повярвал? И аз го чух с ушите си, когато един свещеник, който служеше в Александър Невски, нали избираха кой е най... Великият българ. А и Петър Дънов на второ место. На второ място след Левски, да. След Левски, вие разбирате ли колко българи са излъгани? Да. Колко народ е измамен? Е, кой е той? Ами той е духа на Антихриста в него. Той е духа на Антихриста. Говори за Христос, обаче духа на Антихриста е в него. Колко народ е измамен? И затова, затова са, нали, сега... Подготвяме там една книга, аз съм го писал това за Антихриста, за че може, защото не може, не може, вика човек на кръстен Святия Дух, да изцелява болни, това да прави онова и дявола вика да го обладае. Как не може? Аз вярвам, че Юда Искариотски изцелявал болни. Аз вярвам, че Юда Искариотски е проповядвал Евангелие. Той отишъл още с един друг, двамата, Исус ги изпрати и им каза: проповядвайте Царството Божие, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте и изцелявайте. И Юда Искариотски с този още един са изцелявали болни и са проповядвали Евангелието. И са проповядвали Евангелието. И затова не е малка работа, като... Абе нищо, айде сега, те са предавали хората, ама ние им прощаваме. Ама вие им прощавате, ама някои хора от техните предателства са били ликвидирани. От техните предателства са тероризирани и са уволнявани от работа. Аз знам за себе си, само и за сестра ми. Сега какво? Ама ние да ги... Ама да не ги съдим, ама да не говорим. Ама да не ги съдим, ама напротив, трябва да кажем истината, защото... Не може се крие. Аз чета там в кой... Забор беше, ако мираните знаят, че техният свещеник е Антихрист и го поддържат, те са негови съучастници. Те са негови от една страна. Е писано да се почитат свещениците, да се уважават свещениците. Но ако усетиш, че този свещеник е еретик и ти мълчиш, и ти става съучастник. Ние срещнахме с Димчо един свещеник там от Орландовци, той заяви, че наистина се занимава с магиосност. Аз вика, трябва да знам, да мога да правя магии, за да мога да ги разрушавам. И скочи срещу мен, аз му цитирам, да не се намира такъв между вас, който извиквач на духове, магиосник, вражач и не знам какви така, защото всички, които вършат това, са гносни пред лицето на Господа. И аз му казвам, ти, който си свещеник и вършиш магиосничество и магии, ти си гнусен. Ти не ще ми кажеш, ти не го цитираш право. Ти не имаш право, ти не си свещеник, не имаш право да цитираш това. Не имам право. Не имам право. Не имам право.
И за съжаление ние му казахме покай се, покай се, защото дали свещеник, дали ти владика, това не има значение. И Тимчо ми каза, че той познава дъщеря му, че той наскоро след това се е заминал. И сега е видял, може ли свещеник да занимава с магия? Не може. Не може. Почнете да занимава с магии, той става слуга на кого? Слуга на дявола. Ами добре, пак се разпалихме, ама днеска брат Тодор искам да прочете за тия великани на духа, да чуеме нещо. Вчерашния ден Свети Антони се отбелязва. Това е удивителен мъж. Чакай. Така че като слушате сега, понеже ги слушам аз, нали по тия бела, излизам там по тия. Пастири казва, не може човек, който е кръсен свят Исус, не може който говори езици и след това дявола да го... Дявола стои и бега далече от него. Може. Аз го слушам и сега, може. Юда Искариотски е бил с власт, поставена от Бога върху него и още един, двамата са ходили са проповедник. Не може проповедник на Евангелието? Може. Може, може. И затова Исус казва, будни бъдете, запомнете тая дума, будни бъдете, да не ни предпие никой. Нека да чуем сега. Най-напред, може би, за Антоний Велики да споменем. Той е и по-рано роден от светия Танаси. Кратичко трябва да се кажат няколко думи за християнството и хората, които са били Божии люди, в смисъл странейки от увлеченията на света по всякакъв начин, макар че са живеели в света. Монашеството възниква на тяхна основа, обаче малко по-късно, даже се смята, че свети Антони и свети този Павел Тивейски, с когото те се срещат, са първите монаси, тъй като за тях двамата е известно, че са живеели така уединено, самотно. В по-голямата част от това време с Божие посвещение, с общуване с Светия Дух, с общуване с ангели. Как е ставало това? Може би ще чуем след малко. Тези подвижници или монаси, които са били в градове, в села, те не са познавали отдалечените места, някъде и самотността, обаче вътрешно, духовно те са били извън света. Не са приемали светския начин на живот и светските критерии за оценка, за общуване и така нататък. Кратко казано, те са изглеждали като някакви странници, които неразбираемо за останалите живеят чудновато, особено самостоятелно. Свети Антоний е роден 251 година в Среден Египет. Това по-скоро е, може би, близо до Нил, в по-средната част на течението. Бил е дете на заможни, благочестиви родители. Бил е на 20 години, около 20-те години, когато са починали родителите му, оставили са определено богатство и това да се грижи за по-малката сестричка. Нито ранното, така да се каже, освобождаване от покровителство, нито така полученото голямо наследство не са оказали опасни за този младеж с такава склонност към богоугоден живот.
след като чул в храма думите на Спасителя към богатия момък, който пита, нали, как да наследи Царството Божие, Господ му казва: ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си, раздай на сирома си и ще имаш съкровище на небето. Пък дойди и върви след мен. И свети Антоний раздал своето имущество с малък остатък от наследството, поверил сестричката на грижите на един девически дом и започнал своя самостоятелен монашески живот. Заселил се в една изсечена в скалите египетска гробница. Тя е била предвидена за гробница, но не се е ползвала. И там са започнали първите изкушения спрямо него и изпитания. Най-напред било съжалението за света и оставеното богатство. Разбира се, и за любимата сестричка. След това дошло жулото на плата, едно от най-силните оръжия на дявола против младите хора. Мисълта за Христа и за вечните мъки обаче подкрепили Антоний и Господ му помагал да побеждава врага на човешкото спасение. За първи път му се явил дракон във вид на жалък и немощен черен отрок, който нарекал себе си дух на блуд и се е признал за победен, след като Антоний останал абсолютно непоколебим. Но това било само началото на една страховита борба с демоните, която продължила доста време. Юношата Антоний засилил до крайност суровостта на своето въздържание, не стал по цели нощи и не приемал храна по няколко дни, защото бил убеден, че силата на духа укрепва, когато слабеят качествата на тялото и възможностите за наслада чрез тялото. Приятелят му, който носил хляб и вода, веднъж го намерил на земята пребит и го пренесъл в църквата за погребение. Но Антоний се свестил и отново се върнал на това особено полесражение за нови изпитания. Един път през нощта се чул страшен шум и изглеждало като че да се срутват стени, а през отвора се втурва цяла група от всевъзможни гадове, зверове, змии, аспиди, скорпиони, лъвове, леопарди, вълци, мечки, пикове. Всички те застрашително напирали към Антоний и му нанасели тежки рани. Легнал на земята, подвижника се събрал сили и им се надсмял на безсилието на тези врагове, като им казал: ако бяхте силни, нямаше да бъдете толкова много. И изведнъж всичко изчезнало. През пролуката на тавана той бил озарен от светъл лъч, от който раните му били изликувани. Като почувствал небесната помощ, Антоний възкликнал към Бога невидим: къде беше ти, благи Исусе? Защо не се появи отначало да изцериш моите рани? И се чул глас: аз бях тук, Антоний, но чаках да видя твоето мъжество. И сега, понеже храбро се бори, аз винаги ще ти помагам и ще те направя именит по целия свят. По това време Антоний бил на около 35 години. След това той минал от друга страна на река Нил, живял около 20 години на планина при пълно осъмотение и мълчание в една изоставена постройка, зазидал хода на влизане и излизане, и на това място негов приятел идвал два пъти в годината да му спусне през покрива хляб, без да вижда лицето му. Минаващите покрай това място чували отвътре страшни шумове и гласове, но гласа на Антоний бил: да възкръсне Бог и да се разпръснат враговете му. Това е от 67-ми псалм. Надниквайки обаче през пукнатините на стената, хората не виждали нищо. След такива 20 годишни битки Антоний вече постигнал душевен и духовен мир и той вече бил
способен да бъде Авва, т.е. наставник на други, които са тръгнали по такъв път. По околните планини започнали да възникват манастири или отделни кили, пустинно жители. Учениците се събирали при своя духовен баща и слушали неговите беседи. Когато безпокойството на хората заплашвало подвижника да го лиши от безмълвие, той оставал това място и отивал някъде още по-навътре в пустинята, далеч, за да не отиват много често хора при него. Живял от труда на ръцете си, обработвал мъничко местенце, което било покрай извор, малък оазис. Обаче демоните го преследвали и тук с заплахи, с нападения на зверове, на призраци, но той е вече опитен победител, не се е боял от тях. Учил на безстрашие и своите духовни чеда. Демоните не могат да... те играят, не могат да направят нищо страшно, те играят като на сцена, преправят лицата си и плашат, обаче най-много да изплашат деца с шум и с маски. Той побеждавал собствената си телесна природа с свръхчовешка воля и бил удостоен с дара на чудотворство и прозорливост. И така нататък. Оттам нататък се разказва за срещата му с Павел Тивейски, която става около 340 година. Това е интересното. Не знам дали сте чували за Павел Тивейски, но свети Антоний бива подбуден от Светия Дух да му отиде на гост, да отиде да го намери. А Павел Тивейски разбира, че ще има гостенин, като понеже всеки път птица му носила парче хляб и риба. Обаче този път му е донесен цял хляб и две риби. И той казва, значи ще имам гост. И това е много интересно, че се срещат, за да се запознаят и двамата се чували един за друг и разбира се и чрез Светия Дух така са имали някакво косвено общуване, но се срещат в това време и те се срещат. Свети Павел поръчва, аз кратко го разказвам, за да не да спестим малко време, поръчва да Свети Антоний да вземе една дреха и да му я донесе, че неговите са много парцеливи. И така те си разговарят, Свети Антоний тръгва, отива, взима дрехата и се връща, мислейки си, че ще могат да продължат да се общуват. През това време става ясно, че Павел вече е преминал, но му оставил знак, че желае да бъде погребан от него, от Антоний. И там става такова нещо, става погребение. Така. Свети Антоний преживява до 105 годишна възраст, като запазва и телесно здраве и сила. И чувствайки своя край, завещава да бъде погребан, тъй като е бил известен по целия тогавашен стар свят, но пожелава да бъде погребан тайно, без никакви тържества и никой да не знае къде му е гроб. Бил е въздържен човек и скромен. Искал е да не би да му се отнемат всички радости, които са му обещани на небето от някакво земно прославяне. И след това Светия Танаси, и той е една велика личност от малко по-различен характер, защото той е живеел в света и се е борил с Ерис. Това е много характерно за него.
Роден е около 295 година, има спорове кога е роден, между 293 и 298. Що спорят толкова много хората, не знам, може би заради това кога е интронизиран, в смисъл, че е станал архиепископ на Александрия. Може би по тая причина има спор, но така, събитията минават през един друг свят мъж, Александър, който е бил архиепископ Александрийски. Има един разказ как той, докато чака свои гости, наблюдава през прозореца близо до брега как деца си играят, и то си играят, интересно, че си играят на кръщени. И има деца, които изпълняват пресвитерски функции, диаконски функции. Нашия познат, светият Атанасий, изпълнява епископската функция, и епископът бил удивен, Александър, че тия деца изпълняват всичко съвсем точно. И помолил там, които са му били в митрополията, е помолил да извика децата и да ги почерпи, да поразговаря с тях. И е разбрал, че тия деца са деца на християни и истински са вярвали, особено от тях се отличало това момче Атанас. Даже той после, след като завършва едно училище, го поканва да бъде при него, да му бъде секретар. И така започва. Сега, интересно е, има исторически спорове за конкретно за това събитие, че се е случило и че по този начин светият Атанасий е попаднал в такава среда, но независимо от всичко, виждаме след това, както Господ ни учи, по плодовете разпознаваме какво се случва. В това време се появява тази ерес на свещеника Арий, който е учил, че Христос и като човек, но и като Син Божий не е равнопоставен и равночестен с Отец и с Светия Дух, а е някакъв вид по-ниско поставен и подобен на Отца. Сътворен, имаш и начало, и край във времето, и така това учение се е разпространяло на много места и хора с лекота го възприемат. Много пъти Александър, архиепископа, се опитвал да го уговаря, убеждава, разобличава, и Атанасий му е бил на помощ, защото е бил много начетен и изключително от Бога надарен с ум. Като оборвал всички твърдения на Арий, обаче Арий бил оповит и ереста се разширила, не се наложило да свикат епископски събори. Единият от тях е бил в Александрия, поместен събор, 323 година, а другия в Антиохия, 324. След което следва Вселенския събор, 325, и той е свикан от Константин по същия повод, заради Арий основно. На който присъства и самия император Константин Велики. На трите събора Арий бива осъден и отлъчен от църква. Осъдени и отлъчени били и неговите привърженици. Но ереста така се е разпространила, че той имал много и явни, и тайни последователи, и такива интриганти, които успявали да стигнат до императора и да му въздействат и на него. Атанасий е бил на този събор, който се провежда в Никея, 325 година, и е помогнал много за осъждането на Ари. Той по този начин помогнал, но и същевременно станал известен сред всички като богослов. Когато
след няколко месеца Александър починал, народа единогласно поискал епископите в, да гласуват и да поставят Танаси за Александрийски архиепископ. И това, според някои данни, е станало на 8 юни 326 година, т.е. следващата година след събора. Още в края на Александровото архиепископство Арий успял да подмами императора Константин и да изтръгне от него заповед, така че всички александрийски клирици, започвайки дори от самия Александър, да бъдат в мир и да не спорят по богословски въпроси с Арий и неговите последователи. Просто един вид, по този начин да се установява мир, да няма спорове. Голям хитрец е бил. Константин смятал, че по този начин ще се получи някакво спокойствие. Така. И даже той написал писмо до Александър, предишния архиепископ, настойчиво да се помири с Арий. Когато Атанасий попада, че става той архиепископ, отказал да влиза в общение с този нечестив еретик и Константин пренесъл своето недоволство срещу него, срещу Атанасий. И така, следват големи борби. Между другото, Атанасий от всичкото време, около 47 години архиепископство, 15 години е в заточение. Тък му настане някакво освобождаване и пак се подбудат срещу него различни. Единият път, че е бил убил един свещеник, даже епископ Арсений, бил го убил и правил магии с отрязана ръка на този духовник. Светият Атанасий го взима и го завежда на събора, обаче арианите изгонили всички и останали само те на този събор. И независимо от доказателствата, от всичко, човека е жив, нали, цял, няма ръка да му липсва. Независимо от това, те го осъждат на махане и заточение. И няколко пъти така. Голяма борба. Константин Велики умира. Въпреки всичко, Атанасий успява да отиде при него и да му разкаже как стоят нещата и да му покаже доказателствата. Но след като той умира, синовете решават, че ще върнат всички, които са заточени и ще ги пуснат да си служат, защото са съвестни служители. И така по този начин го връщат. Отново го клеветат, например, че пречи да се, защото надолу е житница. Около Александрия, край Нил, много жито се произвежда и за Цариград трябва големи доставки да бъдат изпращани. И тия го наклеветяват пред императора, че той пречи на тия доставки да стигнат до Константинопол. И давам го като пример, защото те са множество такива опити. Бива оправдаван няколко пъти, връщан обратно в Александрия. След това пък го обвиняват, че понеже императора е решил да го върне, че той е ползвал светската власт, за да се възстанови на престола. Не сме се сетили за нещо, за което би могло да бъде обвинен, той е бил обвиняван. И един такъв печален период въобще от църковната история, враговете на Атанасий всъщност са били врагове на правата вяра, защото те са искали по всякакъв начин да изкушават хората, да ги водят по криви пътища. И има един събор, който е проведен в Рим заедно с папа Юлий, който тогава е служил около 350 и 40 някоя и 50-та година.
Тоя събор по-рано се случва, там Танасий бива оправдан, след това следва тукашния събор, сердикийски, който решава да анатемоса враговете на правата вяра, всички ариани всъщност. И независимо от това, борбата продължава още дълго време, до края на живота на Атанасий е имало няколко години, малко, в които е бил спокоен. Въпреки това тежко положение за него и изпитания огромни, той е написал множество книги и писма. За съжаление, една част от тях са загубени, но ето, против езичниците, против арианите, за въплъщение на Словото, за Света Троица, срещу еретика Аполинари, срещу разколници Новациани и така нататък, за Светия Дух, житието на Светия Антоний, го е писал той. Така, тълкование на множество книги, на свещеното писание, проповеди, послания и разбира се писма. Но на него се отдава голямо уважение заради огромния принос за така успеха срещу арианството, срещу тая ерес, защото той е един от съставителите на този символ верил, който ние казваме. Основен така съставител. И негов принос също има при съставянето на сборника на книгите на свещеното писание. Той е сборник, вероятно за Стария Завет, да, но вероятно повече за Новия Завет, защото тогава се установява и каноничността, изискванията за каноничност на новите книги, които са след Стария Завет. Образец на множество поколение миряни епископ. Почива на 2 май, затова да не се чудим, че на 2 май също се отбелязва неговия ден, заедно с нашия свети цар Борис I Михаил в 373 година. Но на 18 се чества и той и още един, който по-късно е Александрийски епископ, това е Кирил, също много интересна личност, но това е друго, по друго време ще го говорим, той е, който се е борил с Нестори. И двамата срещу Ерис. Да помним и ние, че и днес ще се появяват Ерис и си молим за болните, които са коронавирус и страва. Те сме ходили от целия дом. Да. Брат Йордан, целия дом. Постана си брат Юрий, там че... Той и целият му дом. Целият дом. И целият му дом. И целият му дом. Не, те не са болни. Те не са болни. Само той е болен. Само той е болен. Не, и другите са болни. Така ли? Така и при... Е, не знаеш, тя не ми каза нищо. Тя и за нас не ми каза, но днес не го е казал. А, сестра, че се обажда. Да не го оценяваме. Но знаеме, че Господ е мощен да обади своите си. Сега съм ви го казвал, за мен това е демон, който стои зад тия вируси. Толкова велики академици, професори се борят и не могат да разберат как това вирус мутира и става такъв, а и накъв. Зад него, това е вирус,
толкова ли по-умен от нашите академици, академиците на целия свят и мъдрици? Толкова ли е трудно да се разбере, че за този вирус седи един дявол, един демон и той си прави какво си иска. Древен дух, мъдър, мъдър, древен дух. Ама мъдър знае тия академици, професори, доктори, как може да мутира. Еми мутира. Мутира. За него има някой, който му помага. И затова, когато се, ние се молим, но и Господи, отисти го дух на коронавирус, напусни тялото, опази ни също така да се молим. И сега ще молим за тия семейства, Господи, моля ти се, опази ги, защити ги, защото освен, че той е вирус, нали, но и смъртоносен. Понякога, когато има пада, нали, смъртни грехове извършени, той може и да, да унищожава и да убива толкова хора. Сега, планират се, така ще бъде и ги слушам там някакъв професор. Пика ще бъде през февруари, някъде към 15 февруари, най-много хора ще се разболеят, най-много ще умират и ще бъдете го запланували вече и трябва да бъде така. Може ли Господ да направи това пик да го няма? Да, може, като духне Господ и вирусите ще изчезнат. Но народа не иска да се покая, народа иска да си кара как си знае. Ми добре, се молим за тия хора, предлагам ви да се помолим и да молим семейство, това е едно детенце Лора, момиче за 8 годишно, парализирано е, не се знае, вие знаете тук, че при нас идва от време на време. Една сестра Галина, тя дойде на Булина Ливана, която беше бременна. Да. Плачеше там, защото лекарите бе казаха, че това дете се роди само мали, да се махне. Обаче линия мъж е украинец, Николай, Николай се казва. И той казва, няма да пипате детето, каквото и да се роди, ние ще си умрем. И вие сигурно знаете кой е случай, детето се роди съвършено здраво. Слава! Едно момиченце, Анастасия, Росте, здраво и така нататък. Но тук не се е получило така, това дете се ражда с аномали, парализирано, не се знае, лекарите не могат да кажат дали чува, дали вижда, лежи, парализирано и в резултат на това, че детето се е родило такова, мъдва и бащата напуска, напуска жената, като не знам, нали, но може би предполага, че тя е виновна, но не се знае дали не е той виновен. Но има наследствена обремененост. Доброто е това, че тази жена повярва, премирния договор, с коя да се говори, плака за греховете си, призна грехове, които е вършена, изповяда и вярваме, че тая душа ще се спаси и за съжаление баща и майка и не вярват. Не са комунисти, защото ние обикновено да мислим, че щом не вярват, те са комунисти, не приемат комунизъм и докторите комунисти, но не вярват. Казват, хората не вярват. Не вярват. А искат ли да повярват? Ако Господ извърши това чудо, надявам се, нали, да това дете да проговори, това дете да се дигне, тогава може да повярват. Може и да повярват. Да, ние не се разправяхме с тех, като отделите се това, молихме се. И затова е призвано да се молим за това детенце Лора, показва на 8 години. И сега ще молим и за останалите. Продължаваме да се молим и за тези, които Бог ги изцери през тези няколко години от операции, от тумори.
Господа ги опази до край, за брат Мирослав и за останалите братя и сестри. Така предлагам да се изправим и да се молим. За това детенце виждам едно бяло козленце малко. Бяло малко козленце. Господи ми си, това е лошо, ако е козленце, значи Исус до 9 козлите. Козленце. Но ние се молиме така, нали? Извинявам се, че ви държа прави, но ние сме свидетели на такива деца. Знаете за брат Томи, неговото дете се роди с аномалия. Лекарите казаха, че живее 9 дни. Тя това е сигурно, но не знам колко. 21 година. Е висок колкото Панчо. А лекарите казаха, аномалия, край, няма да живее. Но има и такива случаи. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че не става възможност. Бъде ми нощен по всяко време на денонощието да имаме при Тебе, да молим и да се застъпваме за Тебе Ти, за домовете Ти, за родините Ти, за далечите и за близки наши, брати и сестри Христа и Христа. Бъди милостив към нас грешните, Господи, помилвай ни. Молим се, благослови ни като личности, като домове, които представляваме и те молим, Господи, това е нашето желание на сватбената вечера, на Твоята сватбена вечера, да нанисва нито един от нас, нито един от нашите роднини, нито един от тия, за които сега ще викаме към Тебе за защита, за изцеление и за благословение. Благодарим Ти, Господи, че Ти изпратил Словото Си. Благодарим Ти, че ми предупреждаваш. Бъдете будни. Да бъдем внимателни и будни срещу тия ереси. Ето виждаме от историята и великите Твои подвижници, свети Атанасий, свети Антоний, са се срещали с съпротивата и противника не е престанал да се съпротивява на църквата. Разбира се, той е имал успех, като е вкарвал между водачите на църквата, негови хора, и е имал успех, но за време. Но не е успял и няма да успее, защото Твоите думи ще останат. Небето и земята ще премине, но Твоите думи ще останат, а Ти си казал. Портите адови няма да наделеят на църквата. Слава да бъде на името Ти. И сега в наше време портите адови да не надделеят на църквата и ние те молим за тая ерес, която се пръска из България и за тия книги и тия библии, в които пишат за Исус и за Твоите сестри и за Твоите братя. Моля Те да дадеш и издигнеш мъже и жени като Светия Атанасий и Светия Антоний да разбиват, да разрушават и съсипват сатанинските ереси и опитите да се изкривява Божието Слово, да се вкарва Божия народ под проклятие, понеже Ти си ни предупредил в Словото Божие, който ви проповядва нещо по-друго, дори ангел от небето да бъде анатема. Затова те молим да помогнем да бъдем будни, да внимателни и да не се съобразяваме с авторитети, с човеци, с хора, които изопачават писанията на никаква цена. Слава да бъде на небето. Помогни ни ние да не бъдем подведени от духа на Антихриста и да изговориме неща, които са противни на Твоето Слово и на Твоята воля. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилвай ни, бъди с нас тази вечер. Молиме Те, Господи, дойди сега със Твоята сила и посети ни свише отгоре, изпълни ни със силата Си, Господи. Имаме нужда от Твоята сила, слава да бъде на името Ти. Имаме нужда от Твоето изцеление, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, изцери ни от всяка болест и от всяка немог. Изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай хрема, изцерявай
болки в гърлото. И церявай бели дробове, и церявай черни дробове, и церявай жлъчка, и церявай бъбреци, и церявай сърца, и церявай кръвоносна система, и церявай кости, стави, жили, мускули. Алелуя! Слава да бъде на името ти! Молиме те, Господи, и цели нашите сестри Емилия и Лора, които са в утеснение в момента, помогни им, Господи, благослови брат Димчо. Молиме те, там им помагат сега, молиме те и за дома на брат Димчо, и цели го и него, и Гергана, и майка му, и цели очите, и докари баща му на покаяние. Молиме те за брат Светлин, бъди с него, бъди с дечицата му, с съпругата му. Господи, доведи баща му до спасително покаяние. Молиме те, Боже, Той е християнин, но ето заклева сина си да го кремират като умре. Това не е библейско, моля те, говори на сърцето му. Молиме те, Господи, за Йоанита в Англия, за брат Петко, изцели го, Господи, моля те, изцели ги. На Петко краката са отекли, както мен изцели краката ми, от този отоци изцели и краката на брат Петко, изцели неговата сестра Йоанита, изцели неговата майка Снежанка. Господи, помилвай я и цели я, дигни ги от леглото да може да се услужда. Молиме ти за сестра Светана от Горна Оряховица, съпругата на брат Сашо. Господи, опериране от рак, ние те молиме да бъде унищожен твой рак. Раздемон на рака да напусне Светана и да отиде там, където ти си му продел место. Благослови Екатерина и майка и Диана, Господи, има здравословни проблеми. Ние ти благодариме, че Екатерина е много по-добре и майка е по-добре в Германия. Екатерина има някакви държавни изпити в Германия, от което зависи да бъде утвърдена на работа. Помилва я да вземе изпитите и да останат с майка и там. Господи, ако е Твоята воля, молиме Те за съвършено изцеление на брат Цито. Освободи го и цели, укрепи го, ето Той казва. Физически закрепвам, но духовно все още съм слаб. Укрепи го и духовно, Господи. Молиме Те за сестра Фиданка, Господи, след операция се чувства много немощна. Благослови нея и Милена от Казанлък, които са атакувани от дух на паника така. Освободи ги, дай дух на покаяние, да изповядат греховете си, да оставят греховете и този дух на страх и на паника ще ги напусне. Милост за Теодора, Мариана и за Кирчо, незрящите. Алилуя! Молиме ти за Теодора. Изповяда, че се намира в дупка, както казват хората, духовно. Укрепи я, Господи, дай сън, видение, откровение, посети я отгоре. Свише Душе Святи, посети я и помилвай я. Също и за Мариана те молите, също и за Кирчо. Дай му сили да изповяда греховете. Той е бил вярващ, но като е отстъпил от вярата, Господи е тръгнал в греха, изведнъж е загубил зрението си. Сега те молиме, върни го, Господи, първо духовно го очисти от всеки грех, неправда, беззаконие, и върни му и зрението, Господи, да бъде Твой свидетел и да бъде за свидетелство на всички уния, които подценяват църквата и вярата и отстъпват от истината, че им опасно да загубят не само зрението, но и душите си. Молиме ти за брат Павел и за Теодора. Господи, помилвай Павел, помилвай съпругата му докара и нея до покаяни. Милост за брат Георги, за съвършено изцеление от инсулта и цели ръката му и крака му. Господи, милост за Ралица, Павел и за Петя, докара и Петя до покаяни. Придай вяра, Господи, молиме Ти за Теменушка, сили и давай. Ние
Мило за брат Мирослав, Господи, доколкото разбрахме в друга болница, но моля те, предай му вяра, Господи, да уповава на Тебе. Мило за Иван, Господи, съпруга на наша сестра. Благодариме Ти, че той е оставил алкохола. Той беше алкохолик, сега е оставил алкохола, но има още един порок, цигарите, помогни му направи така, че да се погнути от цигарите. Молиме Те за Стоянка, която е със силно главоболие, прекрати главоболието. Молиме Те за Теменушка, която е с депресия, освободи от депресията. Молиме Те за Нора. Благодариме Ти, Господи, че последни дни се обажда, че е много добре. Господи, въпреки некои фалшиви видения за нея, ние Те молиме съвършено да я цариш, да укрепиш и майка да я цариш и да я укрепиш. Молиме Ти за Галя от Поляне, от Холандия. Признаци на рак, Господи, и цари от емона на рака. Милост за Данаил от Варна. Господи, благослови брат Динаил и укрепи го вярата. Молиме Те за Георги. Благодариме Ти, че го освободи и развърза от наркотиците. Развържи го от цигарите. Молиме Те за сестра Райна. Господи, има силни болки в кръста и в краката. Тя идваше между нас, днеска е няма, но там където е, докосни се до краката й, докосни се до кръста й. И цели и помилвай. Милост за брат Венци от Англия. Господи, този човек си му освободил хомосексуален демон. Сега му помогни и привлечи майка му Силви и баща му Аспарух към себе си да повярва. Освободи ги, Господи, от лъжите и от ересите да повярват в живия Господи Исус Христос, за да бъдат спасени душите им. Милост за Тонка от Бургас. Има здравословни проблеми и проблеми в семейството. Милост, Господи, за брат Панталей и сестра Теменушка и за Христо. Милост за Теменушка, за пълно и съвършено и царение и за защита на нея и на целия дом. Милост за сестра Блага от Свищов. Болно от диабет с отрязан крак. Господи, милост за тази сестрица, сестричка Блага. Укрепи здравето и силите и цари от демона на диабета. Милост за брат Явор от САЩ. Благослови сина му Филип, Господи. Хвалите, има проблеми. Молете и за другия му син Еди, за дъщеря му Лина и за съпругата му Еди. Молиме Ти за Галина и семейството й, за Анастасия, Никола, Маргарита, Георги, Радосвет, Нарантуя, това е некоя украинско известно, Кирил, Галина, мило за брат Александър, брата на Стракинка, благодариме Ти, че се възстановява и здравето му, и говора му се възстановява, но се молиме за пълно изцеление и на Стракинка, на краката й, премахни всички болки и страдания. Молиме Ти за сестра Цецка, на Николай, майка му е в Пирогов, Господи, и целия съвършено от коронавирус, и укрепи зрението и здравето й да се прибере от дома си. Милост за сестра Верка с здравословни проблеми. Милост за Весела след операция на гърдата и да бъде изцелена съвършено. Милост за Мартин, Господи, той твърди се освободен от дрогата. Освободи го от цигарите. Милост за Еди, Христо, Бойка, Весела, Мария за работа. Молим за жунията и цели гърба и кръста и освободи от болките. Молиме Ти за Сена. Изцели очите и благослови и съвършено изцели майка и Господи и изцели бери и дроб. Молиме Ти за Илия, освободи и изцели го от простатата, бащата на брат Ветко. Моля Ти също и Иоанта,
Йоланта, майка, и, майка му и Кирия, милост Господи за Мария, за съвършено изцеление, за семейство Митеви, Спасови, Димови, за покаяние и съвършено спасение и изцеление. Милост за брат Александър, Господи, помогни му да си намери подходящ за него дом. Милост за Игор, за покаяние и спасение. Милост за Мария, от Елин Пелин, изцелена от рак, за Елена от Плодни, за Мария от Покарево, за Теменушка, за Калинка, за Бойка, за Елена и Лили, за Димитър, за Крум, за Мария от София, за Силвия, за защита, Господи! Ние вярваме, че ти си ги изцелил от рак, но те молим за пълна защита и лукавия, да не се докосва до тях. Да не се докосва и да се връща назад, но можете да им дадеш сили, да бъдат будни, трезвени, да не допускат греха. За да не отворят врата на демона на рака, да се върне обратно. Но те да бъдат опазени за наша радост, за техно добро и за Твоя слава. Молим Ти за съвършеното изцеление на сестра Надежда от Костин Брод, Господи, изцелия от COVID съвършено. Молим Ти за брат Гергин, Господи, ето изповяда, че некакви нечестиви човеци мазат пред вратата му отвънка, пръскат пред вратата му и вътре някаква смрадна пада едва диша. Ние те молиме тези магиотници да бъдат срещнати от Твоят ангел. Да, да се върнат магиите им. Да. Да се върне тая смрад на главите им. Амин. И в домовете им. Амин. Докато дойдат до покаяни и да престанат да заливат коловете и вратите на Твоя народ. Моля Те, Господи, за всички християни, защити ги срещу магиосниците и окултисти и сатанисти, да се разпръснат магиосници, сатанисти, антихристи от домовете и от родовете на християните. Господи, моля Те, прослави се, като защитиш домовете ни и защитиш Твоя народ и Твоите чеда. И ако върху нас са изговорени клетви, заклинания, проклови от магиосници, да се върнат върху главите им и върху домовете им и телата им да бъдат предадени на Сатана, за да се покаят, за да не горят във вечния огън. Смили се над всички нас и помилвай ни, чери ни, бронирай ни срещу клетвите и заклинанията на нечестивите и на сатанистите. Слава да бъде името Ти, алилуя! И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил. Да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, от изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас
и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. В събота съм изпуснал едно видение за Христина. Видях един каубой, който така в тъмни дрехи скочи върху един кон, обязди го и подкара на някъде. Как на тях им го казах? За криси, така ли на? За криси ли или някоя друга? На сестра Розалия за Христина. Да, Христина. Да. На тях им го казах на предсъбранието за време. За малката Лора на брат Петър го казах, защото още преди молитвата го видях. Едно малко бяло козленце. Между другото и за сестра Цветана на Александър жена му също виждам бяло козленце, ама беше по друг начин застанало с гръб, докато това беше застанало с лице. Но е козленце, не е овчица. Да. Твърдо се вижда, че е козлен. Моли се Господ да ни посети с Више отгоре и виждам едни млади момчета в бели национални носи и играят народни танци. Така за Кирчо. Виждам го, че се катери по Шведска стена. Шведската стена, това е едно съоръжение спортно, по което спортистите се катерат и правят различни упражнения. За брат, който не този, който се отказва от наркотиците, а преди това се казва за един, който иска да се откаже от цигарите, той, който се отказва от алкохола. Значи виждам един мъж, който е налапал 4-5 цигари. Не виждам да са запалени, обаче ги е налапал. Пуши цигари. Те се заблуждават наркоманите, че като пушат много цигари, по-бърнат се освободят от наркотици. А то не става. Така за сестра Райна. Демоните може да са по-брати. Те са по-брати ми и братовчери са. Демона на имаше един анимационен филм "Ну погоди", там вълка един път налапа огромно количество цигари, за да отрови заека, обаче като почна да кашля, като почервеня и да може би те... Те оттам може да са видяли и да мислят, че ще се отърват. Да. За сестра Райна, изцерение на краката, и виждам един открит автомобил. На времето Хенри Форд произвеждаше едни такива открити автомобили, Форд Т. Е такъв автомобил. Трябва да се пази от теченията. Автомобил, той е духа и... Така, за магиосниците, които кълнат и правят магии, виждам един танк, който върви и си върти купола и насочва оръдието и произведе залп. Ще има наказание за магиотниците,
молете се за Гергин, той е брат, вика, не знам какво мазат по вратата ми, но вътре не мога да се диша. За съжаление, паща ми са такива мазалица. Аз съм свидетел на едно момиче, което намазаха. Нали, аз мисля, но не съм много сигурен, че освен тия мазила, дето плескат там, може да има и радиоактивна смес. Защото това момиче се разболява от лупус. И имаше откровение след това, че е облъчвана. Освен това беха поставили магиоти, как са върли знали, в отдолу на пружината, връзана една топка, такава не топка, а смес кал, нали пръст, увита в една мрежа и вързана отдолу под пружината. Предполагаха, нали, не знаем, и те предполагаха, и аз предполагам, че това е пръст от гробище. Нали, и какво ще спечелят тия убийци да уморят едно дете? Какво ще спечели да убиеш това дете? Обаче такива са изобретатели, ги нарича Библията на зло. Изобретатели на зло, да направи зло на едно момиче. Така, в изцерените от рак виждам един войник, такъв пехотинец, в пълно бойно снаръжение, с каска, с раните. Значи изцерените от рак винаги трябва да бъдат в бойна готовност. Бойна готовност, явили се атака или ерес или нещо, да не се церемонят. Пред никакъв авторитет. Изопачава ли словото, казвам, не съм съгласен. Така и последно, като се молихме с символ Веруил, виждам един пътнически самолет лети в небето. Молитвите се чуват явно. Бог да ви благослови. Да, казвам ви по съвета на един руски архиерей. Сутрин символа на вярата, вечер символа на вярата, няма да имате проблеми, атаките на магиотите се разбиват. И ще се унищожава. Добре. Тръгваме. Има ли въпроси, отговори? Няма. Айде, че е студено. Аз бях сестра Василка, ще оперира. Кой? Василка ще оперира. Ето се оперира. Не, предстои операция другата седмица. Да се помолиме за Василка. Да. Господи, молиме те за тази сестра Василка, предстои операция, не знаеме, ти всичко знаеш. Операцията да бъде сполучлива, дай на лекарите мъдрост, знание, разбиране. Всичко е в твоите ръце. Хирурзите се трудят, но живота идва отгоре. Моля те, подари и удължи земния живот на Василка, употреби ръцете и ума и умението на лекаря. И сега благодата на нашия Господ Исус, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Алелуя! С домовете ни. Алелуя! С родовете ни, слава на Бога. С църквата му на това място, в град София, да, и в цяла България, амин. И в целия свят, от сега и до века. Амин. За тази сестра Василка виждам странно видение, едно дървено колело от гальота, закачено на стената и се върти много бързо. Не знам, дявола е върти с някакви едни и същи работи. Занимаюсь.